Здравейте, приятели! Аз съм Билянът Маджов, част от екипа на ProcessBG и както знаете, правя различни видеоревюта на всякаква техника. Днес до мен стои една страхотна Bluetooth колона, която е хибрид. Комбинация между големите колони, които са професионални за озвучаване. Мисля, че тук тази колона успява да вземе от големите колони силата и качеството на звука, а от по-малките колони е успяла да вземе дизайнерското, лекотата, елегантността и компактността, нещо, което е страхотно. Има много функции, сега ще ви покажа какви точно. Има различни цветове, има възможност за USB флашка, за TF карта, SD карта, FM трансмитер, има микрофон, има дистанционно, има всичко необходимо, има и дисплей и страхотен дизайн. Да не губим време, да отворим колоната и да ви я покажа за какво става въпрос, докато говоря какви функции има. Батерията, която има тази колона, е 1800 мАч, което за такава колона е напълно достатъчно, за да свири няколко часа, без да има проблеми. И зареждането от 0 до 100 на такава колона е от 2 до 4 часа, което е доста добре. За 4 часа ще може да си я заредите наново. Ето, извадите, заедно с този стереопор, където са включени нещата. Може да видите колко елегантна, черна. Ето тук е дисплея, ето тук са самите бутони, малко по-отблизо ще ви ги покажете малко. Има една страхотна антена, която е добро допълнение, тъй като не навсякъде е радио, това да кажем е добър, а някакви хора обичат да слушат и радио. Отзад, докато говорих за батерия, има... Този момент, тъй като аз нямам... Ето... Има вход за батерии, разбира се, алтернативен източник на захранване. Ако излизате някъде на планина или просто нямате възможност да заредите, по този начин ще може да... Само не момент, тъй като на мен ми е обратно. По този начин ще може да си заредите батерията и да не се притеснявате, че ще падне. Ето, затворих го. За момент я оставям. Отгоре са входовете да ви обясня, но те ще ви покажа малко по-късно. Нека да разгледаме аксесуарите към самата колона. Имаме един AUX кабел. Не е много дълъг, но е напълно достатъчен за да свърши работата. За хората, които не знаят, ако има такива, това са един кабел с 2 пъти 3,5 мм жак от двете страни. Служи за да свържете колоната с някое устройство, което няма Bluetooth свързаност или желаете да не използвате Bluetooth свързаността. Да кажем, телевизорите, някои компютъри нямат Bluetooth свързаност. По такъв начин ще може да свържете, да кажем, компютъра с колоната и да се чува аудиото от компютъра през колоната. Хубаво е, че го има. Това е стандартен жак. Почти всички телефони имат такъв. Другото нещо, което е включено, е захранващ кабел, USB към microUSB. Повечето Android телефони са все още с такова захранване. Някои вече са с USB Type-C. Но ако вие имате Android устройство, най-вероятно сте с microUSB и това означава, че с зарядното за телефона ще можете да си зареждате директно колоната в контакта, което е страхотно. Следващото нещо е ето това дистанционно. Ще го извадя и ще ви го покажа малко по-близо. Ако желаете, спрете кадъра тук на клипа, за да видите какви функции има. Всичко може да правите от тук. Може да избирате различните режими, класически, рок. Тези промени в колоната ще променят качеството на звука или по-скоро как звучи, качеството едва ли, но начинът на звучене. Може да пускате колоната, може да спирате, може да сменяте различните режими, да увеличавате, да намаляте, да избирате дадена песен, абсолютно всичко може да правите от тук. Говорил съм и в други клипове, ще го кажа и тук, имаш ли дистанционно, вече си напълно освободен. Телефонът ти е там, свързан е с колоната, която е тук. Ти си там, избираш си 8-ма песен и 8-ма песен почва да свири, нещо, което е страхотно. Страхотно е, че има и такъв микрофон. Само не знам дали ще мога да го извадя, тъй като... Ето така. Микрофонът е с включен кабел, който тук не е в комплекта, но там имам друга колона. В вашия комплект, разбира се, ще има и такъв кабел, който е включен. Ето отдолу какъв е входа, като при професионалните микрофони вкарвате го, след което го вкарвате отгоре, ето тук където пише Mic, микрофон,
и може да пеете и да правите различни неща. Разбира се, може да работи и с друг вход, тъй като входът е универсален. За професионалните микрофони може да кажем да вкарате китара и да свирите на китара, докато от флашка сте пуснали песен, нещо, което е страхотно и го има при по-големите професионални колони. Това са накратко аксесуарите. Нека да преминем към самия дизайн на колоната. Аз ще се изправя и ще мина леко в страни, за да взема колоната и да ви покажа. Нейните функции и възможности. Ето тук има три бутона и тук има три бутона. По средата сменяте нагласите, силата на звука. Започвам с бутоните, които са ето тук в ляво. Първият EQ. Както казах, различни режими на работа, рок, класически, има и още няколко. Те вече променят басовете. Ребъл, което са високочетите гласове и цяло начина, по който звучи музиката, според зависимост от това вие какъв стил на музика слушате, може да изберете най-подходящия за вас, както на вас ви звучи и харесва. Другият бутон ето тук, мод. Сменяте различните режими на самата колона, дали ще е Bluetooth, дали ще е AUX кабел, дали ще е радио, с този бутон го правите. Ето този бутон тук. Той е за караокето, за самия микрофон, ако правите караоке. Натискате го, сега ще ви покажа точно. Включваме колоната. Чухте, виждате как свети страхотно. Bluetooth mode. В момента сме в Bluetooth режим. Ето виждате, за самото осветление, като правите караоке, дали да има, дали да няма. Това вече е ваш избор. Аз ще го оставя включено, за да има страхотна визия. Това са трите бутона вляво. Сега да видим ето тези три бутона. Те са доста по-лесни. Най-горният е за следващата песен или ако сте в радио режим за промяна на радиостанцията. Радиочастотата. Долният е за връщане назад, минала песен. А ето този по средата, той е за спиране или за пускане на песента. Лесно е, което е хубаво, че е направено така. Преминавам към ето тази част, не знам дали ето как пръв ще е по-лесно. Може би да. Най-отляво е входът за кабела за микрофона или за вашата китара. Не е 3,5 мм жак, по-голям е. Не знам точно неговото наименование, тъй като не съм музикант, но ако вие сте музикант, сигурност вие познат този вход. Следващото нещо, което е вход за USB флашка. Разчита абсолютно всички флашки, 3.0, 3.1, най-бързите, най-старите, няма никакъв проблем. Днес аз ще пускам точно такава флашка, тъй като качеството е по-добро и ще може да придобиете по-добра представа за това как свири колоната и какви възможности има. Ето тук по средата пише LED. Това е LED индикатор. Когато вкарвате захранващия кабел, да знаете кога се зарежда и кога е напълно заредена колоната, тъй като няма друг индикатор. По средата е входа за AUX кабела. Както казах, ако искате да свържете някой телефон с кабел, компютър, телевизор, може да го направите от тук. И следват две неща. Едното е вход за SD карта. Може да пускате песни от там. Може да пускате... повечето SD карти имат слотове, телефоните имат. Всъщност телефоните имат слотове за SD карта. Може директно да извадите картата от вашия телефон и да пуснете тук, за да спестите батерия. И за пестене на батерия използвате този бутон On и Off. Това е бутона за включване и изключване. Разбира се, в момента е включена, няма какво да ви обяснявам толкова там. Сега ви предлагам да ви покажа различните режими. FM mode. Ето радио режим. Само ще намаля. Ето намерихме радио. Когато сме с антена, се чува доста по-добре. Но аз ви предлагам директно да преминем към флашката и да видим колко силно свири самата. Сега ще пуснем музика от флашката, за да чуете колко силно свири самата колона и какви функции има. Самата флашка ще разчете сама песните. Ще разчете сама флашката. Вкарваме, за да чуете.
Play by USB Drive. Точно така, Play by USB Drive. Когато натиснете заснемане на песен, една от двете копчета, напред и задържите, увеличавате. Ето, и от тук може да увеличите. Take my shoes and walk a mile, something that you can't do. Big tops of the town, big boy gang moves, gang moves. I like to walk around with my chain loose. Намалявам, тъй като много силно свири. Изключвам колоната, чухте колко силно свири, какъв хубав бас има, плътен, висок, частотните също са балансирани, което е нещо много важно. Като цяло съм доста доволен и впечатлен от колоната, от това, което предлага, от това, което има. Освен функциите, които са вградени в самата колона, като разчитане на USB флашка, на TF карта, на AUX кабел, има вход за микрофон за професионални музикални инструменти, има тази антена, друго нещо, което не всяка колона има, възможност за алтернативно захранване в случая с батерии, нещо, което е страхотно, LED осветление, което допринася за цялата приятна картинка, е LED дисплей, също който е доста удобен, тъй като може да видите коя песен свири, на кое радио сте, коя честота, като цяло може да видите там. И не забравяме режимът, който сменя различните варианти на свиране. Видяхте, когато аз натискам еквалайзера и минава от класически към поп, как се променя самото звучение, вече вие може да се настроите тези неща. Тази колона е страхотна. Страхотни са аксесуарите, не забравяме и за тях. Дистанционното, което ви позволява да бъдете дистанционни, микрофона, който ви позволява да се забавлявате, абсолютно всичко AUX кабела. Колоната просто има всичко необходимо, за да я отворите, да я включите и да започнете да се забавлявате и да слушате музика. Нещо, което се целят много колони, но не всички успяват. Тук хората са се справили и смятам, че тази колона би била полезна, удобна и страхотна за всеки един от вас. За повече такива видеа може да се абонирате за нашия YouTube канал, качваме все по-редовно всякаква техника от бут от колони, смарт гривни, смарт часовници, автоаксесуари, много нови неща, които предстоят и ви препоръчвам да се абонирате, за да ги гледате заедно с хората, които вече са се абонирали. Препоръчвам ви да се харесате нашата Facebook страница, там също сме редовни, качваме различни статии, новини, постове, съвети, всичко свързано с света на технологиите. Ако желаете да закупите такава страхотна колона, разбира се има и други цветове, може да го направите от нашия сайт, като линк към него ще бъде оставен в описанието на видеото отдолу. Това бях аз, Билян Атманджов, беше ми приятно!